Летели ми са, летели ми са, летели по небе до три гълъба, по небе до три гълъба. Кацнали ми са, кацнали ми са, кацнали у небестини борове, у небестини борове. Нека запазим българското, нашата идентичност, нашата душа, нашето наследство. В ръцете ни е да пазим традициите, които разказват историята на предците ни. С песните, които звънят като камбани в сърцата ни, с занаятите, които създават красота и усещане за дом, с обичаите, които носят мъдрост и събрана енергия от векове. Да предадем това богатство на децата си. Така те ще знаят откъде идват и ще могат с гордост да носят България в сърцата си, независимо къде се намират. Защото културата е мост между поколенията, а традициите са нишката, която ни свързва. Запазвайки българското, запазваме и себе си. Заедно можем да запазим традициите.